И после Валерия Банчева. да, това е от Валерия Литова. Валерия Литова. Рубина. На мен, който не знае тези имена, му дам Петя. Не му дам нищо. Не, някаква си. Не да се казва, аз не знам как казва. Ще се казва. Казва Мехмет Алив. А там Катарна Колко трябваше да казвам? там работи. Да, ние трябва да знаем нещо. Тя ли поздрави? Може да им кажем, че не е. Чакай. Не, няма. Ако написате какво сме, ще ви кажем, че ще да наистина сериозна съм, да. За първо път съм сериозна. Ужасно се неща. И просто покажем обществото си в един. Айчо.